Nossa. Só tô vendo essa cara. Ah, puca. Só puca. Pega o topo. Pega o topo. Thank you.
тук. Да, тук може да го отсичеш малко, за да... Горе, да? Да. Да стане бакто с бълно.
Фугира го, фугира го.
да представим готовите вече произведения на авторите, участващи в първия за Поморие международен симпозиум по скулптура. Знаете, че ние провеждаме един пленер от много години, над 15 години, но тая година го трансформирахме в симпозиум по скулптура. Thank you.